А ти? Кой са стате? Дадо Коледа? За децата? Едното болно. На нас не достатъчно. На нас не стигат и те. Дай да направим на Дядо Коледа едно място да седне. Сол. На Дядо Коледа. Да седне. Че се е изморил. Охо! Какъв голям. Мали, колко е тежък. Какво сега? Какво приготвихте за мен? Еми, всеки да изпее по една песничка. Не знам. Ти ще търгуваш ли? Ще кажеш на Дядо Коледа за сурва. А? Ще му кажеш ли? Мамо да сурва. Ще му кажеш ли? Ще кажеш ли? Айде сега. Али, ще кажеш ли, мамо? Айде, кажи да сурва. Али. Ще му дадеш нещо да пиете? Али. Ти какво пиеш, бе? Али, сок. Кажи, мамо, сок. Я дай на мен. Почерпи нещо, Дадо Коледа. Дате. По-силно си да чува. Не чува, той е стар, много стар. Виж пак на брата има. Я му кажи да сурва. Не тука. Къде? Кажи му. Сурва. Намалете певеца малко. Айде, мамо, кажи му да сурва за Нова година. Кажи на Дядо Коледа ще го. Кажи му. Кажи му, може пък да ти даде нещо. Ще му кажеш ли? Да ти какви там бе? Ти си го забрал. Забрава ли се на тази? Я кажи. Айде, да кажи да ти, ако не, здраве му кажи. Дай малко съмче, бе. Какво смела? Айде да Отиди, ти. Тате. Отиди да пипнеш Дядо Коледа. Здравей, дай здравей на Дядо Коледа. Дай му здравей. Дай здрасти, дай здрасти на Дядо Коледа. Дай. Здравей. Ето къде. Ела при мен. Я иди при Дядо Коледа. Няма страна. Отиди, Ела да те Давай. гушна. отиди при Дядо Дядо Коледа. Коледа, Иди при Дядо Коледа да му кажеш здрасти. Здравей. Дай Как се здрасти. казваш ти? проблемите с проблемите. Срам го е. Няма баща. Браво! А тука има ли Алекс? Алекс, има ли тук? Александра, има ли тук? Кой е Александър? Ела при мен. Отиди при Дядо Коледа, ще даде подарък. Ела, Айде бе. заедно да отидем, искаш ли? Айде. Не мърди по-пред мен пак. Айде заедно. Ела, Ама ела. дай шапчетата Аз като не ти хапя, не хапя. Само подаръци Дай на тати. С Тати ще отидем, айде двамата. Айде. Чакайте, чакайте, пак преснимки. Тате на едното коленце. Ей, тук, ма. Алекс,